Нека да кажем точно и стъпка по стъпка. На каква възраст да започне образната диагностика и какъв вид образна диагностика е подходяща за конкретната възраст? Правилата на нашето изкуство са, че ние се опитваме още от ранна възраст на младите жени след 20 годишна възраст да ги убедим, че е добре да посещават кабинетите за диагностика на млечната жлеза. Така им създаваме навици, които за дълги години са полезни за тях и се надяваме, че ще постигнем ранна и висококачествена диагностика на рака на млечната жлеза. Възрастовите категории върват в следния ритъм. След 20 годишна възраст до към 35-40 годишна възраст е уместно да се започва с физикален преглед, т.е. преглед от нас, с методите на палпация, т.е. опипване, оглед, разговор с дамата и след това преминаване към ултразвуково, т.е. ехографско изследване. А за жените след 40 се препоръчва провеждането на периодични мамографии. Ултразвуковия метод, който има гражданственост като ехографско изследване, е безвреден, безопасен и бърз метод, който има своето предимство, че не е рентгенов метод. Това е разликата с мамографията, която е класически рентгенов метод на диагностика на млечната жлеза, където се правят рентгенови снимки на млечните жлези. Мамографията и ехографията са два взаимно допълващи се метода, които трябва да се използват във всички случаи, когато е необходимо за отхвърляне или доказване на заболяване на млечната жлеза. Но има една разлика, че ние предпочитаме да започнем с метода ехографско изследване при дами, които са под 35-40 годишни, т.е. при по-младите жени. Докато при дамите, които са над 35-40 годишни, там златен стандарт за ранна диагностика на рака на млечната жлеза е само и единствено висококачествена мамография, т.е. рентгеново изследване. Сега, доста жени се опасяват именно от това рентгеново изследване, което дава доза облъчване. Какво да кажем? Какво да им кажем? Да, безспорно това е рентгеново изследване. Обикновено то е съпроводено с 4 рентгенови лъча, защото класическата мамография, пълноценната мамография, включва по 2 снимки на всяка млечна жлеза в 2 взаимно перпендикулярни проекции. Това е спецификата на нашата работа. Ами какво да им кажем? Има една статистика, която казва, че риска от рентген индуциран рак на млечната жлеза е толкова, колкото риск от рак на белия дроб, ако пушим от 1 до 3 цигари на ден. Така че с този пример бих искала да илюстрирам необходимостта, важността на мамографското изследване като метод за ранна диагностика на рака. И би било погрешно, ако не го използваме в борбата си срещу това социално значимо заболяване. Какво ще говорите на тези, които се страхуват от болка при мамографския преглед? Има известно неудобство при правенето на мамографските снимки. Искам да помоля дамите за търпение към нас. Когато ние правим рентгеновите изследвания, наистина компресираме млечната жлеза. Но това е за добро. Защото колкото по-малък е обема на органа, който ние имаме за задача да пролъчим с рентгеновият лъч, толкова по-качествен е образът, който ние можем да постигнем върху рентгеновия филм или върху дигиталната фолия. Именно заради това, нека те да разберат, че този миг на удобство, в който ние компресираме органа, то е за добро и си струва. А има ли някаква връзка между качеството на образа и големината на гърдите? Понякога за нас е трудно да можем да заснемем цялата млечна жлеза на рентгеновият филм, защото нашите апарати са ограничени в няколко размера филми, но така или иначе добрият екип, създаден от рентгенолог и рентгенов лаборант, може да постигне всичко. Като говорим за големина, идва въпроса какво става с жените, които имат импланти. Как ти преглеждате тях и какво е качеството на снимката? Те вече стават все повече, дамите, които прибягват до поставяне на импланти в млечните жлези. Те създават малко затруднение за диагностика
изисква се по-специална техника, особено при провеждане на мамографските изследвания, т.е. по време на компресията на органа на мамографски апарат. Отново се връщам към добрата квалификация на рентгеновият лаборант и на диагностика, защото има една специална техника, в която импланта леко се избутва в дълбочина, т.е. към гръдната стена, така че да може да се даде възможност апарата да документира само жлезната тъкан, която се намира пред импланта. Ето, тук мога да покажа една класическа киста. Ето, това е образ на киста със следния размер. 5-6 мм е тази кистозна зона. Това е нормален, обичайен жлезен паренхим. Това са масните депа на подкожието. Това е същата киста, разгледана в друг ъгъл. С тази млечна жлеза завършва прегледа, но преди това трябва да се погледне и в ямката на мишницата, т.е. в аксилата. Двата кръвоносни съда, които служат за ориентир в търсене на увеличени лимфни възли от двете страни на кръвоносните съдове в мишницата. Ето това са кръвоносните съдове. И те се проследяват до ключицата, за да се отхвърли оголемен лимфен възел. Ето това е лимфен възел, който е с размер 10 мм и обичаен образ, който е нормален размер. Тук към 10 мм никой не се притеснява и е нормална структура.